Здравей! Ох, че си ящна! Ой, това си хубава! Това си хубава! Тя са кефи обаче. Това си хубава! Гризни ръката да бъде. Моята гриз. Ай, с тия толкова. Сега гладно ще търси нещо. Чао! Чао! Това си хубава! Нави хубава! Ма прашна? Ти? Пипнах зебра. Да, поне полицаят няма го убед, че си играе с телефон. Ето така на сарници. Та ламата обаче как гледа? Мисля, че е срочен. Пак Штраус някакъв. Имате номера обаче. Тук тия канали пък. Долна много пръдни. Абе, ти пък. Ще реди обаче. Чак джама ще го вкара, ако се свири. Тук гледа. Ти много ще гълвеш, аз зато няма да ти отворя. Мръдни си дупениците оттам. Защото така да внимай. Те са... Те са... Фавор. Как гледат? Само да ходи телефона. Погледай ме отвратително ти. Злобни такива. Там пак козички малки има. Бачи като манекенка вървят обаче. Само так, един пред друг. Ти го дразниш, а та фраснеш. И аз съм тук. Що свети червен? Защото ти си лена и защото съм аз. Съм аз. Много работи има тук, се снима. Емо. Манинки. Манинки. Птицата Емо. Да, птицата Емо. Вземи малко да направим. Емо и Еменца. Клавишка.